Скъпа, ти ще се омъжиш ли за мен? Добре ли е този пръстен? Откраднал ли си го, че е без кутийка? Това няма значение. Аз на всичко съм готов за тебе. Айде, добре, съгласна съм. Леле, Ивана, бременна съм! Ей, да си сера на късмета да му е майката. Какво говориш, бе? Не се ли радваш? Да, радвам се. Значи имаш 2 дена да ми вземеш пръстен. Ако не, ще кажа на баща ми и ще изкорми костите, ти казвам направо. Да. Сватба! Мале, как го ядах? Как ще се женя за тази скочубра, бе? Кариерата ми на плейбой ще приключи. Айде, бе, папашче, кога ще ни бъде сватбата? Скоро, бе, мило, скоро. Трябва да те напълне като еклер. Мамо, как ще жениш за този лудия тираджия? Момиченце, ако не млъкнеш и ти такова майката да знаеш. Аз пък вече го правя. Не мога повече, дай тая ракия. Поне да искам един пръстен от Зърначкова, че да нямам бой. Охо, май още нещо ще поискам. О, yes, come on, baby. Не, това не може да бъде истина. Направих ти филии с лютеница. Ако искаш, мога ти дам и един сух шпек. Спокойно, мо! Нищо не сме правили вчера. Само така изглежда. Какво правиш тук, бе, мухло? Виж, знам, че си влюбена в мен, но просто не ни е писано да бъдем заедно. Ако майка ти разбере, ще ни убие и двамата. Чакай, какво? Ти ме зарязваш? Не се натъжавай, де! Помни хубавите моменти. Наистина имаше нещо между нас, но... Абе, ти бавен ли си, бе? Аз те зарязвам. Не те зарязвам, защото никога не сме били заедно. Знам, че ти е трудно да го приемеш и ще го преживееш много по-тежко от мен, но все пак се надявам да се останем приятели. Не издържам. Трябва ми ракия. Ей, от любов в момент се пропи. Ах, как ги омагьосвам жените. Изчезвай, малумник, че така съм ти набрала. Чакай, бе. Ще кажа на моята, че съм ми изневерил с Зърначкова и тя ще ме зареже и ще отърва сватбата. Аз съм гений, баце! Бе, къде ходиш, бе, цяла вечер, бе? Орунгел такъв, нервите ми изяде, бе! Бях с кумшийката. Бе, кой лъжеш, бе? На тебе и кьорва няма да ти върже, бе! Ако до утре не си ми купил пръстен, ще те навръв маймун директ, да знаеш! Аз пък! Питай я, мо! Изневерих ти с нея! Какво да питам, бе? Какво да питам, бе? Какво да питам, бе? Не може да е истина. Не стига, че майка ми ще се жени за лудия тираджия. Ами на всичкото отгоре, футболистът от Тему си мисли, че съм влюбена в него. Някой хейтър ме прокле. Мамо, де... Мило, стига с тази ракия, че почваш да заприличваш на папаза. Излезли тука, бе, смърдо! Въшло! Верно ли си спала с мъжа ми, ма? Ама... Ма ти луда ли си, ма как ще спа с той в мирисания? Не си я сменял дрехите от 1 година. Да, бе, да. Вчера друго говореше. Виж, даже се е напила от мъка по мене. Лъха на спирт. Да, за тебе ще пия, за не съм луда. Пия, защото майка ми ще се жени за лудия тираджия. Какво? Бле, тия дърците да не видят нещо от нас. Какво? И вие ли ще жените? Не ревнувай, де! Няма пък тия стърчоци да се женят. Ние с Орунгела смъртлив първи ще оженим. Но как ще спрем майка ми и тираджията? Той ще ни запали свещ. Спокойно. Аз, освен футболист и любовник, съм и много добър в плановете. Ще оправим нещата. Тайно събрание, тайно събрание. Стига века, бе, бастун. Всички тук искаме да развалиме сватбата на Папазов и на Баба Яга. Какво пише? Женски хормони очакни разят боските. Дай на другарка си тук, че има голяма нужда от тях. Скочубро, ние моделките сме естествени, нямаме големи гърди. Па каква моделка си ти, един последовател на кръс имаш. Ах, сърцето ми се къса, като гледам как се карате за мен. Ей, Шаранчо, няма да ми се правиш на голям играч, че сега ще те скупя набързо. Кастрация, кастрация. Хора, какво ще правим сега? Сетих се! Ще сложим женски хормони в ракията на Папаза и ще му пораснат бомби и ще обърне резбата и Баба Яга ще го зареже сама. Тос не бил толкова прост. Малко ми от него да излезе.
С интелект ви впечатлявам, с пенис ви покорявам. Ей, кракозабел миризлив! Ти цигански шамари, яо ли си? Так, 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 так! Брат ми, пази ме! Брат ми! Ох, мамо, защо ще се жениш за този лудия тираджия? Какво искаш, ма? Без мъж ли да стоя? Защо точно не го избра? Защото човека наприбра в неговата къща и живее ми без пара. Гати къщата. Плюс това той само псува и знае да пари свещи. О, папашче, купил съм ми кола. Палавите жени го заслужавате. Каква е тая грозна бричка? Не мога да я паркирате там! Какво клякаш, бе, ланец? Завиждаш! Таз пуздра как се уреди, какви подаръци и правят, а то с моят пеленгатор 5 стотинки няма да се прекръсти. О, в ужас, сега я подкупва и с някаква тъпа кола. Какво ще правим, бе, Теди? Нали, мило, нямаме избор, трябва да му сложим от моите хормони в ракията. Ох, папашче, много се вълнувам как ще изкараме първата брачна нощ. Спокойно, бе, мило. Ще ти покажа токмака. Сармат 33. Ио. Ракия! Пини си да ти е сладко. Ов, не мога да пия, че съм на важна мисия с тира. Дай, аз ще пия, да се напия, че се вълнувам за първата брачна нощ. Мамо, не! Ще й пораснат големи бомби! Да ти петела, ще татуя в тенджурата. Провал! Нормално, то вие с тази гранатката усрахте всичко. Чакай малко, мила, не сме виновни ние, ами този идиот и неговите идиотски планове, футболистите му. Ланец, прибери с петела, защото ще събуди баба Яга. Ако го пребера, мъндра са всички кокошки в курника. И той е тарикат като мен. И аз така правя. Ио, разкарай се. А и то петела не се чува чак у вас. Да, бе, не се чува. От толкова недоспиване ще ми изнасят бръчки и вече няма да мога да бъда модел. Мило, ти сега не си модел. Абе я чакай, аз да не почна да се оплача. От баба Яга и от папаза, как всяка вечер се мъндръсат и не мога да спа от тях. Оф, ужас! Хора, айде да се обединим и да развалим тази сватба. Имам план. Пак с тия твоите малумни планове направо да оттегна ми вече. Днес папаза е на някаква мисия с тира. А тези наши, двете парижките кокони, ще излезнат на пазар с баба Яга. А през това време ние с щерката и с зечето ще приготвяме клопката. И накрая папаза, като се прибере, ще хване баба Яга да изневерява с мене. Мале, мила, това е БМВ. Ох, колко си стюпид. Това е Тойота, мила. Абе, никой няма да разбере. Я ме сними пред БМВ-та за тиктока. Поне скри емблемата. Здравейте, хора! Купихме си ново бяло БМВ, много е луксозно. Нали беше тъпа колата на папаза, ма? Мамо, бе, не ми влизай в снимачната площадка. Хайде, дай ключовете да отиваме на пазара. Чакай, имаш ли книжка? Да, имам си, жълта книжка. Майко! Мале, мил, бързо кажи се, че тръгна без нас. Ама... Оф, загубихме колата в този паркинг. Дай ще питаме този главоч там. Здравей, ще може ли да ни помогнеш да се намерим колата, че тия щерки мои са леко тралала. Загубихме колата. Спокойно, ще ви помогна. Какъв е номера на колата? Какво? Колата има номер? Защо тогава направо не и се обадим? Добре, поне каква марка е колата? Как каква? БМВ. Абе не БМВ, бе! Ауди! Уф, 5 часа го търсехме той Ауди, ма! Направо пукам от глад вече! Бабо Яго, знаеш ли какво? Приготвил съм ти най-хубавото, най-вкусното кисело зеленце за сватбата ви с папаза. Хайде у нас да го пробвам, искаш ли? Хайде. Уф, както съм гладна, направо ще го вземам цялото. Ма само да не е развалено, че да взема да се пасира. Не, хайде, много е хубаво. Мисия изневяра. Задействана. Охо, айде бе, патрон. Цял ден те чакаме да се прибереш. О, и аз цял ден чакам да се прибера, да скъсам на баба Яга филиите. Охо, сега ще я видиш твоята баба Яга какви ги върши.
Ванко, ще каже на тебе нещо, моето момче. Какво? Днеска прикара големи неща в Турция. И вече съм си милионер. Така ли? Колата, която купих на Баба Яга е самото начало. После ще купя палат и всички ще заживеем заедно. Наистина ли? Да. Нали знаеш, че ще ставаме много голямо семейство? Чакайте, кокошки! Ей, ти раджията! Майка ми те изневерява сланеца! Да, на романтична вечеря са. Ходи провери, ако искаш. Какво? Майка види шерфантиите, да. Ще във върна в първи клас, да знаете. Оф, мамо, пак сме кошари! Мизерия! Обе, папашче, не съм ти изневерила. Моля ти се, дай ми последен шанс. Ще ти дам големия бахор. Майчице мила, майчице свята, ама защо ме роди? Какъв е този мой пуска смет? Останахме си сиромаси цял живот. Как ще изхраниш това чове сега, като вече и без дом останахме? То не е мое. Оправя се, аз съм импотентен. Мамичката види, бе, ненормалниците види.